А, уважаеми зрители, предстои да видим и останалите изпълнители, но преди това накратко за регламента, по който ще протичат големите концерти. Всички изпълнители пеят. Този от тях, който има най-много гласове, получава имунитет и директно продължава в Музикална академия напред. А който получи най-малко гласове, ще бъде номиниран. Той трябва да призове на елиминации един от всички останали без победителя за вечерта. Накрая журито номинира третият за изгонване, който според тях се е справил най-зле и няма място в шоуто. С две думи, един избират зрителите, един избира номинираният от зрителите и един избира журито. Следващият участник се класира 11-ти според зрителите на предишния голям концерт. Той разполагаше само с 900 лева за подготовка. Дами и господа, Криско! Все пак ще пееме, няма да рецитираме. Ама чакай малко, тук са се събрали артисти, за да се слушат стилове. Дублера на Шрек да ми каже, че не мога да пееш. Вау, нали? Добро утро. Аз смятам, че мястото ми е тук, защото хип-хопа в момента е абсолютно най-слушания жанр. Щеш, не щеш, наколкото и да си години, в момента хип-хопа е най-силната, най-силния жанр музика. Така че го уважавате и това е положението. Живееш под прикритие, къде в общежитие и чакаш във Фейсбук някое готино събитие. Първо няма да ми казваш какво да уважавам. Това, че пееш хип-хоп, си е твоя работа, мен. Моя си е моя работа. Да, но те чува във визитката, че хип-хопът трябва да бъде уважен. Естествено, че трябва да уважавам. Ми не, аз не го уважавам. Еми не го уважавам, аз не уважавам твоята музика. Трябва ти пукаш, защото съм ти жури. Ма пукат си ми жури. Ами по някакъв начин ме оценявам. Ма нищо не ме оценяваш. А какво права? Ма не ми пукат, какво оценяваш. А какво права? Ма каквото искаш прави. Ама нали за това са ме поканили. Ма давай, ама аз не съм тук ученичка първи клас, да ми зависи живота от теб, разбираш? Тази седмица се чувствам в така, собствен сос, защото R&B вечерта най-много се доближава до моя стил. Реших да изпея Баш Майсторка, която е в изпълнение на Били Клопето, Димчо и Лексус. Има малко пеене, има и рап. Рапа няма предсня, за пеенето ще видим. Дами и господа, Криско! Поздравяме! Пъцете горе! Върни, върни назад, таре да да дай пак! Пускай бейта мак, от цифра време съм на крак! Кисове тоя трак! Shake your money maker! Shake what your mama gave you like a soul shaker! Вземи тоя шит! Влизам ти на фит! В тоя фреш хит стил бил бейт бандит! Викай шопове, брато, аз ще викам мацки. На бита рекацки, знаеш как е градски. Дай пет, дади три, трака усили. Танцово сладки, леко стил, бит бандит. Баш майсторите са тук на линия. Ако питаш ме, банде баш гения. Били да кит, хоми, лудия поет. Аре, дай баунс, после с мен матрак уед. Фейс моя рак, just like that. Стил добре познат, клади целият ти град да се. Пиме далече от интриги, аз си били, сме свили на светлетни години. Аз съм космонавт, викай ми Гагарин. От Русе до Варна, зовал катапалин. We so high, Houston we got a problem. Чудес е вълче, дали някога ще падне. Виски и банет, са голям тандем. Списки от харем, всичките за мен. Хай, ниско платен, уличен бизнесмен. Виж кой е мен, понеже съм джентлмен. Ще взема да взема жена ти леко с мен. От схема на схема търсим леко за мен. Проблема е там, че джама е постоянно завъзлен. Правя го по цял ден. Баш майсторите са баш тук сега. Кой Джимми Билен Лексус баша свалят всяка стена. I like the way it's going down. Do you know I like this funky sound? It's got me going crazy, baby, crazy. Like this funky sound. It's got me going. Yeah, sure, baby, yeah, sure.
Ирел Петров. Аплодисменти за Криско! Барава. Не ги хвърлите тези сопиене, да, моля, не успеете ли? Люси! Криско си е Криско. В смисъл, ти си правиш нещата, които знаеш, че можеш да правиш и които владееш. Аз трябва да ти кажа, че с нетърпение чакам една тема на някоя вечер, на някой петък, в която ти няма да бъдеш в своите води. В която ще ти се наложи наистина да експериментираш по много по-различен начин. Е, другата. Много искам да видя това нещо, защото това вече го видяхме. Това е твоята вечер. Сега няма какво да се лъжим. Така, нямам какво да кажа. Той фънки затова и не дойде, защото нямаше какво да кажа. Та вече нямаше какво да ти кажа. Страхотен си, аз те харесвам. Страхотна бленда. Чакаме те да попееш. Това е твой стил. Много готин костюм, сега случи. Благодаря, моите стилистки, къде сте, че не ги виждам. Жестоко. А, знаеш ли, верно, малък ти е бюджета днеска, и Лексус го няма. Обаче ти отчудващо се справи много, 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 много ми хареса неговата партия. Там, където трябваше да пееш. Кратко беше, но пя. Пя и ми хареса. Лека по лека. Един-два такта, после нагоре. Накрая шоу, че има сяло парчеше. Сигурен съм, сигурен съм. Даже и две. И едно на бис. Мариана. Единственото, което мен ме тревожи като цяло при Криско, е... сега ще стана много сериозна, че... когато мен ме няма в къщата, той се занимава с други девойки. И това ме подтиска жестоко. Кажи си, Маре, кажи си! Това е. Ние имахме нещо, което от репетицията не излъчихте. Ние си имаме такива лични разговори, така че Криско помисли за нашите взаимоотношения. Зависи от моето. Това е. Еретичните серии ги излъчваме и по-специални часове. И така, ако искате да спите с... ако искате, Криско, да спите да продължи, да вдига самолета и да участва с Мариана Попова в Музикална академия. И с други момичета, разбира се. Може да изпратите SMS за Криско на номер 17-457 или като наберете 0901-55-457 от стационарния си телефон. А сега изпратим се по изпрати, Криско! Чао. Между другото, това, с което е облечен, му го даде на заем Фънки.